Добре дошли във втори епизод от нашата кариера с Манчестър Юнайтед. Нашата задача е сега да привличаме футболисти, да изградим състава. Имаме и няколко мача, да видим дали ще стигне времето в този епизод. Някои от вас писаха, че е хубаво да правим по-дълги епизоди, но епизоди над 10 минути не се гледат, да знаете. До 10 минути. Това е по-добре, по-често, по-помалко, но да има. Дай да пробваме Костас Манолас. Той ни е много важен. Важно е да си затвърдим отбраната. Тук трябва да вадиме кеша. Аз не съм много наясно, да не дам много, па да не дам малко, па не знам какво да правим, тук не може да се договориме. Аре бе, нашия пари има, идвай тук, ще ти дам всичко, ще ти дам. Гледай как доволно гледа, явно иска да дойде. Ми какво да правиш в Рома, бе, приятел? Ела си тук в Манчестър. Искаш 3 години. Добре. Приемаме 3 години, важно е да дойдеш. Ела тук 3 години. Ами ние там на Марко Асенсио объркахме, то това му е заплатата, бе, батко. И аз му дах. Аз се подигравам с човека, бе. Аз обърках, бе. Я му дай на тоя му дай 150 му дай. Сложим му един бонус за подписването. Сложим му една 150-ица в джобчето и да си купи едно Бентли. Така. И лива. Само 50 хиляди отгоре на Трома. Предполагам това му е заплата в Рома. Ако не бъркам, напишете долу в коментарите. Не съм запознат с игра. Какво искаш друго, бе, приятел? А, искаш да подпишем и да ти дам сума ти пари. Ми... Приемаме, брат. Всичко приемаме. Само ела тука. Идвай, айде. Аре, че не имаме защита, не имаме нищо и те така. Не взехме Марко Асенсио, поне ти ела. Айде да пробваме и Рафел Варан. Сигурно няма да ни го дадат. Много пари е, ама... Трябва ни защита, бе, приятели. Не, че напред сме кой знае какви, ама... 5 години и това си иска тук да си седи. Да си седи тук да си цъка. И да си взима парят. Аре, сега да видим, кой ще идва, кой няма да идва. Въобще не знам какво стана тук. Искат ли да идват, не искат ли да идват. Да видим все пак Ювентус, да видим тоя матч. Това вече е Мерило Ювентус, а не Ал Ахли от Дубай. Това вече е сериозният отбор. Лукако в миналият матч, знаете, вкара хетрик и ги разби. Сега да видим обаче. Тук обаче нещата са по-сложни. Играем срещу Юве, шампионът на Италия. Да видим съставите на двата отбора. Ето го състава на Ювентус. Кристиано Роналдо е на пейката. Кристиано Роналдо, за жалост, няма да играе срещу нас. Дибала също е на пейката. Виждате, ето ги нашите момчета. Направихме някои промени в сравнение с миналия матч. Антони Марсиал ще вземе участие на мястото на Алексис Санчес. Начало на срещата. Първи съдийски сигнал. Да видим какво ще стане. Погба! Погба с изстрел, спасяване на вратаря на Ювентус. 28-ма минута. Първа по-сериозна възможност за нашите. Какъв изстрел сега затрудни вратаря? Не знам защо. Последни минути от първата част, които могат да бъдат фатални, ако този изстрел бе точен. Антони Марсиал, много пространство пред него. Ще успее ли да се възползва? Не. За жалост не успя. Но все пак топката е в нас. Не успяхме, приятели. Не успяхме. Ъгов удар. Ъгов удар, който обаче можеше да донесе гол. Антони Марсиал, който преди малко имаше перфектна възможност. Виждате сега как се извиси над всички. Увисна вратарът на Юве. Каква борба от Пол Погба?
Пол Погба с топката над вратата. Перфектна възможност. Много добре изритана топка. Виждате повторението. Можеше да накаже бившия си отбор Ювентус. Имаме 8 удара към вратата. Ювентус имат само 2, но е разбираемо. Ювентус играе не в пълния си блясък. Кристиано Роналдо на пейката. Дибала също е там. Какво спасяване на Давид Дахея? Какъв изстрел беше това от Дъглас Коста? Невероятно. Обаче сега опасност пред вратата на Ювентус. Защо Пол Погба не намери Ромело Лукако? Това е въпросът. Защо топката отиде към далечния играч? Ужасно. И сега възможност за Юве да ни накаже. Щеше да го направи, ако не беше отново брилянтната намеса на Давид Дахея в края на матча. Старата госпожа показва класа. Показва защо е толкова голям отбор. Ние се опитваме, но не можем сега. Дали това ще бъде нашия шанс? Не! Изключително драматичен завършек на срещата. След като първото полувреме и двата отбора не показаха почти нищо, в края на матча показваме зъби. 90-та минута, Марио Манджукич атакува по левия фланг. Каква изритана топка отново в техен играч. Давид Дахея за трети път ни влади в рамките само на 10 минути. Изключително. Смените най-накрая ще бъдат извършени. Играта не бе спирана толкова много време. Юве играха много по-слабо в началото на срещата, но в самия край определено са тези, които трябва да съжаляват. Давид Дахея спаси 3 удара, 3 много опасни 100% възможности и резултатът все пак остана 0-0. Има върху какво да се поработи в нашия отбор, но вратарския пост не се пипа. Сандро Тонали, някой в коментарите беше написал, наистина това е играч, който може да прогресира. Само на 18 години трябва да правим такива трансфери, не може да купуваме само суперзвезди. Не е интересно, трябва да има играчи, които да търпят развитие, да видим дали все пак ще можем да ги развием, което е най-интересното случая. Сандро Тонали. Напсуваха ни, колко трябваше да взема за него? Направо ни каза, че сме идиоти сигурно. Напсували. Ей, ние сме стиснати. Марко Асенсио, той ни напсува. Ама Марко Асенсио, вижте какво му дахме. Защото съм идиот. Ей, така. 10 000 му дам. Аз си мислим, че... Бей, бей. Ами това е днешния епизод, приятели. Изиграхме един матч. Дадохме някакви оферти. Сгрешихме други оферти. Направихме и напсуваха ни сумати хора, менеджери и всекакви. Продължаваме напред. Следващия епизод повече. И трансфери, и матчове, и така нататък. Чао! Абонирайте се и дайте камбанката!